Здравейте! Казвам се Олга Георгиева Карамфилова-Белева и ще представя йога за деца, практика за възрастова група в детската градина от 3 до 5-6 годишна възраст. Здравейте, мили деца! Днес ще отидем на едно приключение заедно в една много хубава гора, каквато имаме наоколо, есенна, красива и топла. Какво се случва през есента? Всички знаем, че през есента листата падат от дърветата и започва да става все по-студено. Събират се облачета на небето. Нека заедно да си представим едно малко бяло облаче, което се издува, вдишваме с нослетата и издишваме, може и с устата. Надуваме едно балонче с устата. И отново. Вдишваме, повдигаме нагоре ръчички към облачето. Всеки момент ще го стигнем. И издишваме и надуваме едно балонче. С устичката. И още веднъж повдигаме ръчички към облачетата нагоре към небето. И издишваме и издуваме балончето. Сега хващаме си това балонче, последното, и изпъваме едното краченце. Взимаме си нашето балонче, хващаме го здраво за връвчицата и го завързваме на нашето краченце, така че да направим здраво възелче, да не избяга балончето, да не го издуха вятъра. Хващаме си краченцето заедно с балончето и се навеждаме надолу към краченцето. Супер! Връщаме се нагоре, хващаме си другото балонче за връвчицата и изпъваме си другото краченце и се навеждаме към него, за да завържиме и на него едно балонче, за да не се разсърди. И накланяме главичка и тяло към нашето краченце, за да се уверим, че сме завързали много здраво нашето балонче и вятъра няма да го издуха на някъде. Чудесно! Връщаме се обратно в центъра. Знаем, че за пътешествията ни трябва някакво превозно средство. За да отидем в гората, не ни е необходим някакъв, кой знае каква кола или кой знае какво. Можем да отидем до там и с колелетата, защото тя е близо. Ето е тук зад нас. Нека да седнем на нашите колелета и да започваме да тръгваме на път. Започваме да въртим нашите колелета, педалите напред и малко по-бързичко, за да може да стигнем по-бързо до приключението в гората. Какви ли животни ще срещнем там? Интересно. На вас интересно ли ви? На мен много. И сега малко даваме на заден, защото сме объркали пътечката и трябва да се върнем на другата пътечка. Малко по-бързичко назад, въртим нашите колелета и минаваме на правилната пътечка и започваме да въртим напред с краченцата. Може и да си пеем нещо и някой кара колело, а някой кара колело, а някой кара. И както си караме колелото, какво виждаме пред него? Една боболечка паднала и обърнала се по гръб. Не може да се изправи. Маха и рита с крачета и ръчички. Отчаяно. Отчаяно рита и се бори за последни глътки въздух. Рита, кой ще ме спаси? Кой ще ми помогне и ще ме обърне по коремче? Още малко да поритам и дали ще издържа до край. И идваме, помагаме на нашата боболечка, хващаме я за краченцата и се залюляваме наляво и надясно, наляво и надясно.
по-лесно, докато не я преобърнем на една страна и я пускаме да си лети, да си ходи по своя път на воля. През това време ние достигаме до една рекичка. И какво виждаме на рекичката, че има? Едно мостче. Правиме си нашето мостче, отново по гръб лягаме. Правиме си мостче, като за да направим мостчето, какво ни трябва? Здрави, силни, стоманени пръчки и дъски. Хващаме нашите пръчки в крачетата и избутваме нагоре, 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 да стане високо, високо мостче. Кръгло, хубаво мостче, по което да можем да минем и да пресечем реката. Още малко го правим по-силно и високо това мостче. Държим здраво крачетата, ако можем да ги достигнем. А ако не можем, с ръчички подпираме земята, за да не ни падне мостчето и да ни го отнесе реката, нали? Супер, супер, много добро мостче направихте, здраво и силно бетонно. Спускаме се надолу и какво виждаме в рекичката? Какво плува? Една лодка. Красива, малка, бяла лодка, плътноходка. Хващаме си крачетата отдолу под коленцата и правиме нашата лодка. Гребем с греблата, ако можем. Ако не, държим си краченцата, за да не ни се преобърне лодката и да потъне. И може, гребейки с греблата, да си изпеем песничката за лодката, която знаем на английски. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. И сега, до малката лодчица виждаме една по-голяма лодка, почти кораб, с едни големи бели платна, която вече не е на гребла, а е на мотор, моторна лодка. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Ту-ту! Корабна сирена. Ту-ту! Писта! Или по-точно вода! Идвам! Къде стигаме, когато пресичаме реката на другия и бряг? Стигаме до една мъничка гъбка, беличка с хубава бяла коронка, която се е сгушила в тревичката, едвам си е показала главичката и се чуди дали ще завали дъжд от тези бели облачета, малко да ми даде водичка и да ме напои, или ще си остана мъничка и невзрачна бебешка гъбка. И в момента, в който си го помислила, що да видиш от нашите бели облачета, да протегнем ръчички към тях. Завалял нежен, есенен, топъл дъждец. И още повече дъждец завалял. И още повече дъждец завалял. И напред пред гъбката накланяме се. И настрани до гъбката завалял. И на другата страна завалял дъждецът. И даже и зад гъбката завалял малко дъждец. От целия този дъждец наоколо гъбката започнала да расте, да расте, да расте и да разперва своето красиво чадърче все повече и повече, докато не станала голяма, гигантска бяла гъба, готова за тигана. Но преди да влезе в тигана, тя има важна роля. От нея, незнайно откъде, дотичало едно малко дългухо зайче, байче. Скок, скок, зайче, байче. Спряло се под гъбката и си казало: ах, каква красива гъбка, дали ще мога да се подслоня тук малко от този дъжд, есенен, проливен. Сложило си главичката на плода и започнало да приближава крачетата към главичката, към челцето си, до момента, в който
успяло да си хване петичките. Пробвайте и вие, може и да стане. Зайчето се свило на кълбо и заспало заешки сън на топло и сухо под гъбката. През това време обаче сънят му бил нарушен от едни нежни тихи стъпки, почти недоловими. Кой стъпва толкова нежно и тихо и внимателно и грациозно? Знаете ли, деца? Котката, точно така. Появило се едно малко красиво пухкаво котенце, което също искало да се скрие от дъжда, защото било заприличало на мокро коте. Свряло се под гъбката и започнало да се изтръсква от дъжда. Първо главичката, после гръбчето, после опашката изтръскало и накрая и дългата си опашка, която била рунтава по принцип, но сега била толкова мокра, че не можело да се разбере това пръчка ли е или котешка опашка. И изтръскало и с другото краче опашката си. Хубаво да се оттръскаме от дъждеца. И вече доволно и сухичко започнало да извива гръбче и да мърка. Мрррр, нагоре, мрррр, коремче надолу, мрррр, гръбче нагоре, мрррр, коремче надолу. Мяу, мяу, доволно измилкало котенцето. Слегнало и то да спинка под гъбката, а през това време се появил на хоризонта. Кой мислите? Едно изгубено кученце. Кой знае какво правило в гората това кученце? Май било избягало от стопаните си, които не се грижали много добре за него. Застанало и то под гъбката и спънало назад краченца, разтръскало главата и ушите и толкова му харесала тази гъбка, колко сухичка била, че решило, че иска да бъде само за него. Какво правят кучетата, когато искат нещо да бъде само тяхно? Точно така, маркират си територията, вдигнало едно краче и се изпишкало под гъбката. Но за да бъде абсолютно сигурно, че ще бъде само негова и на никой друг, вдигнало и другото краченце и се изпишкало, отново маркирало територията си под гъбката и спуснало си краченцата, помахало доволно с опашка, направило няколко стъпчици с крачетата, за да е сигурно, че тук е неговата къщичка. След което се върнало на земята и се свило на клъпце. През това време допълзяло едно малко мишленце с едни малки миши краченца. То било толкова мъничко, че веднага се намерило местенце. Помолило се той мишленце: направете ми местенце. Те се смилили, направили му местенце и то се свило на кълбо. Сложило си муцунката върху ръчичката си, свило си опашлето и заспало в тази приятна поза. Но сънят му отново бил нарушен от незнайно откъде в тази гора се появил един лъв. Той не бил от най-страшните лъвове, но все пак бил по-скоро смешен, отколкото страшен, защото много обичал да си плезе езика и да прави странни физиономии, които много му помагали да бъде винаги красив и уросен и мозъкът му да работи много добре като часовник. За да бъдем и ние като лъва, ще направим неговата лъвска поза. Заставаме последния начин, ръчичките върху коленцата. Сядаме си върху петичките. Вдишваме с нослетата въздух
И издишвайки правим като лъва. Изплезваме лъвски език. И очичките гледат нагоре към веждичките. Още веднъж да го направим, за да сме напълно сигурни, че сме заприличали на истински силен лъв, цар на гората. Вдишваме и издишвайки се навеждаме напред и сплезваме най-дългия лъвски език. И погледа може да е този път към нослето, върха на нослето. Хайде да пробваме заедно. Вдишваме. Браво! Ах, че страшен лъв, но по-скоро смешен, отколкото страшен. Лъвът също се подслонил под нашата гъбка. Ах, тя вече била станала толкова голяма, че приличала на палатка, отколкото на гъбка. И сега, дечица, когато дъждът спрял, изведнъж слънчицето се показало на небето. И какво можем да му изпеем на слънчицето? Неговата песничка. Вдигаме ръчички към слънчицето и запяваме. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, hiding behind a tree. These little children are asking you, please come out and play with you. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me, on you and me. Ей, огряни от слънчицето в този красив есенен ден, всичките животни били толкова изморени от дългия изморителен ден, че решили да си починат в една приятна, финална, релаксираща позичка на умореното детенце. Всички уморени дечица лягаме на постелките с изпънати крачета и ръчички. Разтваряме ръчички нагоре към слънчицето с длани. Краченцата също разтваряме и затваряме очички. Отпускаме изморените телца надолу в постелката. И със всяко следващо вдишване и издишване телцата ни натежават. И измореното детенце потъва в приятна релаксация и в приятни сънища. Огряно от слънчицето си представя колко е красиво в есенната гора. Как нежно лъчичките на слънцето галят лицето му. Как нежно вятърът роши косите му. И кожата му гали. Колко е топло и приятно в този красив есенен ден в гората. Всички животни вече са изморени и заспиват. Оставаме така за няколко минутки, 2, максимум 3. Благодаря ви за тази йога практика, мили деца. Намасте и до нови срещи!